Добре дошли на йога практика за загряване и огъвкавяване на ставите с Паван Муктасана. Тази серия е идеална за освобождаване на напрежението в ставите, подобряване на гъвкавостта и подготвяне на тялото за по-дълбоки йога практики. Подходяща е за всички нива. Да започваме. Вдишваме назад, издишваме напред. Вдишваме назад, издишваме напред. Дъхът е осъзнат. Сега издишваме в страни, вдишваме в средата, огъвкавяваме врата и шията. Осъзнаваме дъхът си във всеки един момент при всяко движение, като вдишваме в среда, издишваме в страни. И сега започваме кръгови движения, при които вдишваме назад, издишваме напред, вдишваме назад, издишваме напред. Продължаваме по 3 пъти на всяка страна, след което обръщаме посоката. И отново издишваме напред, вдишваме назад, издишваме напред, вдишваме назад. Осъзнаваме дъхът си, осъзнаваме движението и се наслаждаваме. Протягаме ръце напред и започваме да сгъваме пръстите на ръцете, като огъвкавяваме фалангите. Сгъваме и разгъваме. Започваме да движим китките с кръгови движения в едната, след това и в другата посока. Отново с осъзнат дъх вдишваме, издишваме. След това прибираме длани към раменете. Приемаме, отдаваме, вдишваме, издишваме. Вечния кръговрат на живота. Започваме да огъвкавяваме раменна става. Допираме леко лактите в средата и ги разтваряме. Отново вдишваме навътре, издишваме навън. Вдишваме навътре, издишваме навън. Сменяме посоката. Ще усетите леко загряване в раменете. Наслаждавайте се на движението. Поставяме ръце в страни до тялото. Дясна ръка на постелката, лявата протягаме над главата и поглеждаме отдолу към рамото. Сменяме ръцете. Сега лявата нагоре, поглеждаме през ляво рамо. Разтягаме цялата лява страна на торса. Чудесно! Протягаме ръце нагоре, близо до ушите, изтегляме ребрата, вдишваме и с издишване се отправяме напред, колкото можем по-напред. Ръцете са протегнати и започваме бавно да се преместваме надясно. Поставяме лявата ръка върху дясната, челото е върху коляното. Връщаме се в средата и отново на другата посока. Този път дясна върху лява ръка, челото върху коляното. Връщаме в средата, поемаме дълбоко въздух и се изправяме нагоре. Отпускаме ръце с издишване. Ще огъвкавим тазобедрената става. Прегръщаме, изправяме десния крак и поставяме лявото стъпало в ямката на десния лакът, коляното в ямката на лявата ръка и започваме да го движим като малко бебе. Допираме чело до пищяла, задържаме за няколко мига, изправяме се и отново отпускаме. Сменяме краката,
Поставяме стъпалото и коляното в свивките на лактите и залюляваме напред и назад крака, за да огъвкавим псоас мускула. Чело към пищяла, задържаме за няколко мига и отново отпускаме крака. Изправяме крака напред, за да огъвкавим пръстите на стъпалата. Разперваме ги и ги събираме като ветрило няколко пъти. След което започваме да въртим в глезените навътре и навън, като вдишваме навътре, издишваме навън. 3 движения в едната и 3 движения в другата посока. Събираме пръстите и задържаме в средата, след което ги отпускаме навън, събираме двата крака. Огъвкавяваме коляното, като повдигаме крака нагоре. Може да го хванете под коляното, под бедрото, под прасеца или близо до глезена, там където ви е удобно и където няма да изпитате болка. Задържаме за няколко мига, леко, завъртаме и отпускаме. Взимаме другия крак и започваме същото движение, като вдишваме надолу, издишваме нагоре. И при всяко издишване ще усетите как фасциите на мускула се разтягат и отпускат малко повече от предния път. Задържаме за няколко мига и отново отпускаме на земята. Сядаме в лесна поза, прибираме краката един до друг, изправяме хубаво гърба, раменете са далече от ушите и ще направим за финал пълно йогийско дишане, с което ще отпуснем нервната система и ще пречистим белите трупове. Започваме като вдишваме през корема, през гърдите и ключицата, дълбоко вдишване и също толкова дълбоко издишване в същата последователност. Издишваме от корема, през гърдите и накрая ключицата. Няколко дълбоки вдишвания, издишвания, с които да пречистим ума си и да се концентрираме тук и сега. Желая ви изпълнен с хармония и любов ден. Намасте!